Здравейте, приятели! Вие сте с епизод пореден на "Кое е това дете?" Предаването, в което познаваме популярни личности като малки деца, а в този случай сме зачепкали реалити форматите. Чиче, понеже вие си имате по-топла връзка, кажи кой ни гостува днес. Днес на гостя ни е Кени, фермерът, гордият фермер. Тук ни е до него даже Армагани. Как реши да се казва това нещо така? Много преди фермата по принцип. Да, Farmers Pride, гордостта на фермера, да знам, мислих. Ти горд ли си с тези продукти? Аз съм много горд и са моите деца. Ма сега го казваш, защото се работят камерите или си наистина си се гордееш? Нали ме познаваш сега, че принцип ми е се тая и ще кажа, кеф има смисъл, аз не го правите с някакви големи финансови облаги да имам. Правя се, защото ми е готино, давам истински продукти на хората и ми доставя удоволствие. Имаш обратна връзка от клиенти, някой да ти пише: брато, много яки сокове, много яки плодове там. Сушени, кейси, сливи, череши. Да, смисъл при мен е процента. Имаш ли инстаграм на бранда на Farmers Pride? Имам сайт farmerspride.bg. А инстаграм имаш? Инстаграм няма. Аз не мога да се оправя на соковете. А Фейсбук, а LinkedIn? Ма ти губиш пари. Брат ми, аз пак ти казах. Аз мисля по друг начин. Аз нямам такива цели. Какви? Да вляза някъде, да дойда тук, да направя тъй, че да може нещо да си продам. Чакай малко, ти даваш качествен продукт, нали така? Съгласен съм. Хората не заслужават ли да знаят, че имат алтернатива да си купат нещо качествено? Пък те ще си преценят искат или не. Виж какъв синджир има като на ракията. Колко градуса този сок? Го оставиш отворен за... Разбираш ли какво ти казвам? Знам. Дай им шанс на хората да знаят, че съществуваш на пазара, че нещата са ти хубави, че са качествени, че са от истински продукти, па те ще преценят на кого си дадат парите най-добре. Истински са продуктите, качествени са, всичко е точно. Всичко е натурално, оригинал съветски. Понеже тонката в анонса казва да познаваме известни личности като деца, ти мислиш, че твоите съкилийници от фермата са известни личности? Някои, нали... Освен тебе? Освен мене, Пепи Шоу покрай мене стана известен той. И другите бяха като ботове. Бройката трябва да се запълни. Няма някой тъй да се запомни във времето. Сега ще се обидат, утре ще се съберете. Ама ме още не ме интересува. На който каквото съм имал да кажа, вътре съм казал аз. Искаш ли да ги почваме? То аз чака да си ги припомня, че някой съм ги забрал ти за детството. Пускайте първата снимка да видим кое е това дете. Айде сега. Сега там гледаш снимката като дете. Тази снимка под прашаселя, албум направо. Аз кучето мога да разпознае повече от... Добре, каква порода е кучето? Кучето е мастия от всякъде улично, превъзходна. Да. Залагаме, че е момиче. Искаш ли да си стиснем ръцете, че е момиче? Момиче, бия на нещо. Значи аз ще заложа на Нанси. Аз ще заложа на Цвети. На Нанси? Чакай Цвети Това е Цвети Това е Цвети, да. Ама тя беше 4-5 дни, аз всяка такова... Ето. Да, тя е. Ма дали е тя? Прилича се, да, тя е. Колеги, дайте да видим как стартираме. Тя е. Добре. Не, просто може би наистина аз нямах и достатъчно време с нея и за това, но тя е, да. Ами тя се постара така да не ви остави много шанс. Това, което ни направи впечатление, че хората си пращат снимката като е те, която най-много им харесва. Не пращат така с идеята да ни затруднат, да стане готино, да се объркаме. Има и такива, които пък... Жените ще го направят той нещо. Един мъж му е презо, ще снима. Обикновено момченцата си пращат снимки по пишка. Да. Имах такава, ама викам... Кабриото, стига съм го показвал, кабриото. Жените обичава някой техни пращат снимка на момченцата. Не е кабрио, ама... Добре, дай да видим кой следва. Беше хардтоп. Между другото помислих начало, че е момченце. Ама то не е изключено да е момченце. Не, горе има диадема ли коска. Фибичка, ама аз съм сигурен кой е това. Хубавото има фибичка, ама те момченцата тази коса, какво да го правят? Пак трябва да го щипнат с нещо. Как му държат косата? Ти си прав. Това е Иванка. Иванка ли? Не ти ли прилича на Иванка по погледа? Не, Иванка гледа по... чакалско такова. Ма чакай сега, вие сега финтирате. Ви знаете ли реално кой е или сега в момента? Не, само екипа знае, да. Само екипа ви откъде сте, да не сте от... Ма не бе, екипа, който ги подготвя. Аз мисля, че сега в момента има някакъв квиз само с мен такова. Не бе, всички заедно. Всички, браво. Не знам, аз съм си за Иванка, па вие какво си прецените? Ти знаеш, че той е Павел. С толкова стъмни очи нямаш никой друг. Павел е. То първо трябва да разберем пола, смисъл момче ли е, момиче ли е. Не, кажем, че е момче според мен. И по-изразени мъжки черти. Ако е момчето е Павел, бе. Ама ако е момиче е Иванка.
Не Тук знам, е мъжко лицето, мъж ми е и на мен ми е само Павел е между това, Павел и Павел. Петър ми прилича, ама ти Павел и Петър. Петър, като беше дете, нямаше снимки, бе. Той дъртя. Петър ще бъде от примерно Велинград, основаването на... Той ще се направи, тази снимка ще е изпратил. Ще позира пред дърворезба, която е направил собственоръчно с двете си ръце на 4 годишна възраст. Ще каже, тази снимка от специална материя. Дядо ми отиде канон, беше пампурджия в Гватемала, оттам взе. Той ще го измисли, ще го е измислил. Дай да видим. Не. Не. Нищо общо. Да не сте объркали, бе. Не, тук нямаш какво да стане. Ама жена трябваше да бъде, обаче ви ме подведохте, вече няма да се вързам на ти беше отговорност, ти ме бе. Ама не, аз ви казах, че е жена с такова не имаме тези деца отварят. Това вече няма. Фиба ли беше пак? Няма, вече сам ще се решавам. Няма да... Следващата. Ама не бе, то не е задължително сме на същото мнение. Аз все, че ми давате жокери. Той е Иванка, бе. Той е бившия кмет на Рогош. Аз го познавам. Той е Иванка, смене. Чакай, Иванка, аз се познавам толкова лъчезарен човек. Съгласен съм, да. Съгласен съм. Що тогава казах за предното? Добре, давай. Дайте тук си. Той категоричен. Ма ти тази снимка се я виждал. Заклевам се, като циганите почвам. Ами не, Иванка, няма как да я объркам, човек. Смисъл. Да, наистина. Просто има си отличителни черти. Тя си има, но с Валерия абсурд. Никой няма го познае това. Дай да видим следващото. Този е... Този ще го позная. Аз залагам на Андрей тук. Андрей... Иван Не, бе. То си е Бобито, бе. Той е Борис. Не, трябва да се гледа. Ти си много си добър, бе. Да, не, същия. Много ги четеш, бе. Добре, що ти е Борис? Коя черта ти е на Борис? Интелигентно излъчване има момчето, даже застанало до той, как да ти обясня. Викаш, влиза с костюм, там с носията и като го видях. Викам, този да викам да не е някой такъв, да е объркал от такъв буснек. Ама то беше смях, човек. Единия с цигулка, другия стъпан, третия с кимоно. Ма всеки да си покаже неговите номера. Викам на X-Factor ли са, фермата. А ти какво уникално избра за влизане? Това секси тяло. Този остарум. Какво да избера? Сложих ни джапанки. Щом стигнах да си купя от Джамбо Бельо, смятай докъде съм я докарал. Еми няма. Той не искат, той не искат. Като Бай Ганьо ли влезе или като Марк Твен? Аз тъй си го набих целия с той Бай Ганьо Мартин. Викам да стане интересно. Влязох като канал долу на 33 години. Имаше от всичко по-много. Влязох чист. Той ти го гарантирам. Без задни мисли. Те хората и го видяха. На никой нищо не спестих. Бях за отбора си. Не съм правил интриги, не съм смятал, че ти си примерно по-ненужен или по-незаслужаващ, защото смятам, че том всички сме влезли, почваме от един старт, деца казва нямахме часовници, гривни, нали влизаме чисти. Да. Никой не го интересува колко си завършил, никой не го интересува колко имаш възможности и така нататък. Беше ли примерно непотърсено честен? Не съм го правил, мислил съм си го, обаче един-два пъти се опитах и ми изигра лоша шега. Дай да видим кой следва. Ето е от Пловдив Ванеса Мей, бе. Това е стара снимка. Това е бая стара снимка. Линда, бе. Тя е... Как Линда? Тя черно-бяла снимка, бе. Ти не да гледаш. Той е Линда, гаранция дам, някаква. Тя на 15 години, бе. Тая снимка е по-стара от ама картината е съвременна. Зуека е рисувал. Да, не ти ли бия верно на картина на Зуека? На картина на Зуека. Значи в цялата къща, тук е френска брадичка, нямаш никой друг свен нея. Спирам да се подвеждам по вас, аз ще си кажа. Аз сега какво ги прави? Дай Линда. Линда! Опа! Между другото, минах през главата, ама не бях сигурен. Не, бе, тя тук няма тъй, тя вече е виж сега, господине, трябваше да се доверим на това, че е стара снимка. Спирам да ти се връзвам аз на тебе и ще си имам собствено мнение. Нямаш да се сетя между другото. Не, като го казваш преди малко и като гледам тази снимка, наистина прилича повече на Линда, обаче пък и тук има малко, като загледаш. Нищо няма тук. Как да няма? За мен няма нищо. Ние понеже тук пак показвам пищовите, гледаме случаи. На черно-бялата снимка е с отворена уста, може да е в някаква физиономия хваната, нали, самата снимка и да е подчертана брадичка. Май мала тежко детство, гледай какви турбички има. Между другото, тази снимка буквално е на 40 години и трябваше да направим аналогия с това, че е черно-бяла. Така да, аз оттам тръгнах, ти ми каза, няма как тя така е пратила. Ти филтри има, кой има? Кой е правил филтри, като те с черно-бяла снимка? Това много
такова дете? Какво е това дете? Това е Че Гевара. Той е Хорхе, някакво То да стане. бунтовник е Хорхе, брат. Да, Че Гевара от Няма Алиекспрес. кой. Значи тия очи няма на кой Значи друг от да черна са. бяла отиваме на леко скъсана възрастовата граница расте. Тук е сърдит, защото не е имал хамон. Няма Биричка. хамон, той е нашия, защото виша вече Много са- бе кеф човек, това е нещо средно между Маги Халваджиян, Че Гевара и още нещо. Това е уникална снимка. Погледни какъв бунтовник е, брат. Живота е на геронтия. И то с Асен Цигайна. Обаче Как как... застанал като Салвадор, дали? Сякаш. Велико. Много грозно това дете. Дай да ви. Изровена. Не, това е. няма какво да стане, бе. Няма Запал е тук. Ама гледай, симпатяга е бил, да. И не знам, мен винаги ми бие човек да си представям какво се случва на всеки зад кадъра. Значи там има някой чичко или някаква леля, която е дигнала ръка, казва, гледай тук. Отзад седат родителите, казват, слушай, внимавай, ще ти щупиме зъбите, защото некога така се възпитаваха децата. Имало плач. Да. Събрал се цялата И раздазна накрая, снимка. штрак. И в чуда нататък. Това е Нанси от Мис всекъде. България 94-та година. Няма какво друго да стане. Ама не, виж сега, Нищо не тук казва в сините своя очи, всичко няма какво да Тя си е стане. симпатяга от Обаче малка, това да. са такива... Това си личи, че горе-долу нашето време е тази снимка. Тя И гъщеризончето, да. и улицата, дето е дали асфалтирана, дали не е, и свичерчето. Чай, той не е голем, така много познава физиономия. Това кое село е? До Пазарджик. Знае го, бе. Тя си го... Ко беше, бе? Войник ли? Забравих сега, в някой село беше, ама. То най-вероятно вече ги няма, да. Ема Не, виж ги, щеризонцето и всичко, барната, ръцете, значи, джобовете. Само корона и липсваше. От малка има такова неща. Добре, Ивчо, не дай да таковаш, следващата е Моника. Снимка, аз в аванс ги предсказвам. Вече дай да видим какво става сега. Лели... Познах ли? Чакай малко сега. Ти знаеш коя е тази? Ти ще кажеш, Линда. Неделина може да е също. Ня. Ние ли ще е? Не съм сигурен да ти кажа. Не знам за кой друг се фана. Значи, този поглед, чалгаджийски поглед е да знаеш. Бъдеш чалгаджийски поглед. Така като казваш, я да пак да преразгледам. Значи... Дай да си стиснем ръцете на някой. Значи, аз Добре, познах в аванса, че да Моника преди да ни покажат снимката, но сега съм... Моника. Сега съм за Теодора да ти кажа. Чакай, ти е много бърка тотално. Кени, ти каквото си кажеш ти, бе? Аз си кажа Мартина, брат. Ние направо да си ги записаме на едно лище, без да коментираме, ще имаме по-големи съвпадения. Аз казвам, че това е... Ня. Аз съм за Мартина, ще си я стрелям, пък какво ще я става? Мартина със сигурност не. Yes! Хубава работа, преписвач. Вземи предположението, ти отиди на Теодора вече. Ми караш ме да измислям други работи. Не, защото... Съм си казал ние. Дали снимка отдалеч, как да я познава Мартина. Не сега остана да ги преповтаряме снимките, да кажем, че някой дете сме го казали. Да, сега ще стане все по-интересно. Този е от малък е мощен майтимо като мене. Не, това е жорката. Това е жорката някаква. Това е жорката от до... Няма какво друго да е. Няма какво да стане. Тук е супер впечатлен, защото е написал някакъв код. Не, ама ти веждата и всичко е така. Опитах се да търся нещо, я Андрей, я Иван да видя нещо. Идре човек от малък, като има структура на едър, въпреки че после може да стане някакъв сух, ама... Има си и ген, има си много... Косата, спряхме ли се на него? Добре, аз казвам, че Иван искам да съм икон. Кой? Иван. Той Иван философски, интелигентно ще гледа. Той няма да гледа така. Айде, Нема какво. Не. Гледайте си работата. Нещо общо. Ма нема, той е, брат. Тук няма как. Той виж, очите са тесни, такива събрани са очите. Ама гледай, където сме най-сигурни, тотална града. Реално, Валерия за момента е там загадъчната снимка ли? И това бяхте много сигурни. И това вече, не за Валерия не бяхме, а пък за тук беше... Тук беше категорично, да. Давай нататък. Тук града. Да, що не се обърна към оградата и да те познае. Което е човече, което е Бъгс Бъни. Не, това е по-съвременна снимка също. Това е малко като на Нанси. Това е Пресиян. Да, вярно, че една Пресияна имаше вътре. Да, тя е. Ти си ги познаваш. Добре, как да ги позная, като не съм ги запомнил. И колко време изкара с тия хора? Аз през хората гледам понякога сега. Какво значи, Ти си гледал бая през хората. Ти си имал друга работа там, бе. Чакай да си ги припомня тези хора. Припомни си ги тези хора. Не знам, на мен ми е Пресияна това. Тук вече съм за Мартина. Ти си обаче си гледаш на къде върви и си на чорчик. Тук си за Мартина. Мартина ще бъде много специфично. Аз съм за Пресияна и аз.
Не знам сега. И аз си мислех, че е тя. Доверете се на професионалисти. Ама ви си мислите, като знаете, че е там, аз като не знам, че е там, как да знам, че той дете е пресяно? Ето и вече трябва да е Линда, бе. Ето, що ми яде торта до нея, изяде 6 торти за 2 дни. Той е тя. Тя е. Не, очите. Той е Линда. Ти какво мислиш? Минай много не я прилича. Той е Линда, бе. Дай да видим дали е Линда. Виртуална си го... Е, добре. Ето, аз си казах, че Теодора ще. Кери, няма ни подвеждаш така, бе. Абе, Си много категоричен, ти си много добър Ти три търговец. пъти си сигурен, че е Линда, то ни едно не е Линда. Той каза Линда. Какъв е? Я кажи ни сега, какъв е този афинитет към Линда? Аз... Ти искаш до вечер, като се прибера, след 2-3 дни да е сменена ключалката в нос. Ами не, бе, седна не ми Просто прилича. ти навсекъде я виждаш. Нали знаеш, в чалга песните, виждам те в чуждите лица навсякъде, това, онова и аз сега питам Сянката си. ти ме преследва. При малко ни каза Теодора, сега каза Теодора. Откъде да знам, бе? Няма почти никой да познае. Да, бе, съгласен съм. Съгласен съм. И аз се съгласих, че най-много прилича на Хората се Линда. променят, ама не е Теодора. Хайде да видим последната снимка. Последно. Тук, можеше поне да ни прати без топка, да не видим, че не баща му го е снимал. Антон Велков младши, айде стига. Колко от Мароко ли е то? Че стига, бе, то няма разминаване. Защото е много стара снимката, отидох на Петър. Ма ще я кажа, че е Станислав, верваш или не. Стига, бе, виж сега, ама не, бе, стара топка. Антон Велков тогава е в активна състезателна кариера. С какво друго може да се снима, ако не с футболна топка? Сега тъй като каза, между другото, в началото се загледах, ама... Ма виж, Той е. момчето си е спортен журналист. Да. Чака цело предаване, да си видим, обаче да си видим ето, моето. бам! И сега ако е Станислав, защото аз казвам Станислав, по не знам каква причина, просто първата ми асоциация беше това и сега не искам да се правя тук на генгста. Брат му и баща му си приличат много някъде да ги Ама и той ще ни излъже, той фанал топката в ръце. Добре, дай да финализираме последната снимка с месието. Няма какво да стане. Няма какво да стане тук. Съгласихме се всички. Зусти решихме, че е Жорката. Чокта рекат от малък, виж. Кой да е? Малборото пакет виси от джоба. Дай други, бе, дай други, бе. Принципно с тази снимка щехме да познаеме веднага, обаче това е готина. Дай, бе, дай ти още една снимка да се изкефя. Тук нямах шанс. Чокта рекат. Това ти си пак. Тук приличам на Иванка. Има нещо. Костюма, да. Хората нямат захар, тук виденовата зима, аз с костюм ама Иванка се е снимал с истински Дядо Коледа. За 100 марки. Не, той притежава Дядо Коледа. Дядо Коледа работи за него. Виж костюмчета. И там от това от джипа е съграден костюм също. Да са живи здрави родителите ви, ми осигуриха добро детство. Добре, аз да те питам нещо сега. С тия сокове, които си почнал да правиш. Не остави сокове. Слушай сега, що не завърте да затвориш бизнес кръга? Вашите са за болекари, ти правиш сокове без захар. Абе, прави ги с повече захар, бе. Прави ги повече захар. По-добре една бухалка да взема и да същата работа. Абе, с повече захар да правим сега да отворят пломбите, всичко. После ще пратиш, ето тук ще отидете. И виж сега, Тони, чак толкова дълбоко не съм стигнал. Има и големите, знаеш, големите бизнесмени така правят. Те затварят целия кръг. Ако могат от всяка всичко да е тяхно, за да затвори целия бизнес кръг. Как върви живота сега след предаването? Вече като мина повече време. Бабите ме поздравят в Лидъл, в ДКЦ-тата. След като излязох оттам, си фанах самолета, отидох във Варна и на следващия ден бях на полето с моите мексиканци. Хубаво, уникално изживяване, може би има някаква абстиненция. Останаха ли ти приятели различни от Иво? Кой беше Иво? Ето. Аз нямам нужда от нови приятели, но... Дали си намери някой човек, да си останете близки до ден днешен, защото там ясно ми е втората, третата, петата седмица, месеца, нали, че ще се лъжете колко се обичате. Са вече като е минава половин година, има ли някой дет да си открие приятел? Един за мен даже пак е много. Аз давам пример с това. С колкото хора ще комуникирам от абитуренската, от абсолвентската, нали, от тези години, толкова ще комуникираме с тях. Влизаш в реалити да си намериш приятели. Чакай, тебе от гората ли те докараха от някакъв от Амазония? Има такива хора. Или да си намериш половинката вътре в реалити. Той извинява, ама ти може да нямаш нито един приятел и да не те уважават даже пред кварталното магазинчето, примерно да даваш живота си, да готвиш, да помагаш на жена си, да връзваш косата на дъщеря си, нали? Хората много... Или примерно да си пълен идиот в нещо, но примерно ръцете да са ти златни, да не мога да кажеш едно изречение, но примерно да синиш да направиш едно бижу. Нали? Не трябва да се бъркат понятията. Това е такъв урок за човек, че и такива изводи може да си направиш, където примерно виждаш хората какво мислят за тебе, как се държиш ти, какви грешки допускаш. Аз сега примерно
Много малко неща ме очудват, че примерно съм ги казал или не съм ги направил, но в крайна сметка пък това е една ситуация, ако те сложат в Survivor, по друг начин се държиш. Категорично да. Момчета, човек трябва да е много здраво стъпил на земята и да знае какъв е. Аз знам, че не съм примерно красив, знам, че прекъсвам, знам, че съм шумен, нали? Плюсовете и минусите горе-долу. Нали? Трябва да имаш реална преценка за себе. Знам, че имам примерно излишни килограми и вътре го осъзнах. Примерно това също го осъзнах. Нали? Аз си знам, защото аз съм много в кондиция за килограмите си, но това не означава, че аз нямам излишни килограми. Да. И виждаш отстрани, примерно как изглеждаш, как вървиш. Нали? Може някои неща да се ги изчистиш, аз какво да изчистя? Нищо. Нещо фрапантно няма, но това е за цял живот сега. Примерно той е известен човек. Аз не мога да кажа, че съм известен, аз съм разпознаваем. И до някъде аз си допринесох за това, защото нали, ти казвам няколко раз, вече ги забравям. Уникално изживяване, емоция и ще остане завинаги. И тези подкасти съм благодарен на тях, защото тази информация не се губи. Това е машина на времето, което правим, както и самия формат, нали, ако можеш да си намериш след 20 години епизодите да си ги видиш, но до голяма степен го правим това, дето го правим заради момента, в който след 10-15 години ще седнеш по кана на децата, те да ни видят, ние да си припомним някакви работи. Като се видим как изглеждаме, да го свържем с някакъв период от животите, не казваме, тогава в този момент това и това да освен, нали, това, което сме снимали, се случваше. И си е машина на времето. Това е модерният албум. Да, е това, което искам да извадим като извод е хората, които гледат телевизия, да не бързат да осъждат хората, които ги дават. Някои хора просто имат нужда да мразят. Имайте право, изразявайте, но не да бъдете крайни. Ние имаме семейства, има хора, които нагледат. Нали, не ти харесва, окей, но не да изпадаш, примерно, умри. Всеки има право. Това е, но не да бъдеш крайен, не да изпадаш нали, да пишеш да такова, защото не знаеш на кой ще попаднеш. Сега, ние не сме анимационни герои, не сме реални хора. Има много хора, които са нещастни, дълбоко в себе си. Даже чрез хейт, може би, виждат неща, които не са постигнали те и искали да бъдат такъв тип. И на това е най-лесно да мразиш. Са живи и здрави. Те благодарение на тях пък има лайкове, коментари, подкоментари, да ги няма. Всеки, ако се харесва като овца, няма да има екшън, няма да има. Кени, на 27 април имаме концерт в Арена София. Билета ми да е аз такива неща. Всеки, който дойде тук на гости, му се полага билет. Един за жената няма да дадеш. Естествено, че ще дам. Кога е това? 27 април. Арена София. Вие ще ме изкараш на публиката. От публиката сяда на сцената от публиката, да. Ние ще да завършим. Това ще изпееш. Аз ще измисля, ти не съм такива. Аз ще танцувам и ще го измисля. Сега няма да те лъжа. Абе, ти дай билетите. Билетите са най-личните. Ами добре, такова удоволствие за мене. Трябва да вляза да си ги избера или ти... Ако искаш да си ги избереш, избери си ги. Ако ми се довериш, за мен това, между другото, един от най-емоционалните моменти от всичките ми тези гимнастики, дето правят ти така... Вече от скандал. Моля ти се. Да ми подари в ефир билет. Кенам от фермата с соковете. Как е, one man show. 27 април, заповядайте. Аз ще бъда там. Те ще бъдат там. Ще бъде уникално изживяване шоу. Заповядайте. Тери Джорджо. Let's go! Благодаря, момчета. Живи и здрави да сте ми. Приятели, това беше нашия епизод на Кое това дете, в който с Кени познахме участници от фермата. Нали така? Сезон последен. Ако ви е било интересно на вас, както всеки път ви призоваваме, пишете долу в коментарите на кой сте затруднили най-много и успяхте ли да познаете всички. И както вие, така и ние очакваме с нетърпение следващия епизод, а той идва с друг реалити формат. Нали така, Чичи? Да. Благодарско. Ай, готово. Само прости, много хубаво стана.